Добре, господин Димитров, като че ли по-доволен трябва да бъдете днес в сравнение с показаното преди два дни, на това мнение ли сте? Не, вижте, резултата не ме интересува. Това са контролни сещи, които опитаме, нали, да добием нужната игрова подготовка, дружния игрови ритъм, но като цяло, да, като темпо, като динамика, особено през първото по време съм доволен. Не ви ли притеснява, че през втората част гости създадоха доста положения? Еми да, влезах, направих, когато направихме смените, се наруши така баланса в нашия състав. Явно и смените нашите, тези, които признаха, не са на равностойни на основните футболисти, се получиха така проблема в крайната защита. Сериозно задвижване може трансферите бъде в последните няколко дни. Доволен сте? Ами да, надявам се Кукула да дойде другата седмица. Килиан, който, нали, подписахме договор, Димо Бакалов, смятам, че нашия отбор ще бъде още по-силен и по-голяма вариативност ще имаме състава. Това ли ще бъде групата, с която ще работите преди старта на шампионата? Да, възможно е. Възможно е, ако с някои хора се разделим, да привлечем допълнително. Това вече зависи от много обстоятелства. Има ли такива индикации за някои футболисти? Не, за сега не мога да кажа, но ако имаш, разберете. Какво е състоянието на Килиан? Ще може скоро да го видим в игра? Или поне за първи кръг да ще бъде готов? Не мога да ви кажа това нещо, зависи от лично състоянието, нали? Това и медицински щаб на най-добре може да каже, но аз мисля, че другата седмица вече ще се почне леко да тренира, а кога ще бъде готов на 100%, пак каза, зависи от много неща. Само след две седмици предстои мач пак срещу този отбор, срещу три всъщност. Възможно да има някого замаване с оглед на този сериозен резултат. Не, аз не се заблуждавам, това са контролни сещи, аз ви казах, резултатът е последното нещо, което ме интересува в тях. Просто търсим игрова подготовка и да игрови ритъм, който добихме с... Мисля, че те са един добър състав, играят открит, нападателен футбол. На мен лично ми харесаха. Днес направих впечатление, че Барон игра с настроение. Ще търсите ли такова нещо да се запазва по-дълго време, да има постоянство в това настроение на играта? Е, настроение, защото играхме на осветление, съвсем различна обстановката, когато играеш на 34 градуса и когато играеш на осветление, съвсем различна, разбира се. Но аз мисля, че ние показахме последните мачове, че имаме така потенциал и ритъм, който би трябвало да го запазим и да играем така в бъдеще. Физическото състояние доволен ли сте? Има още с какво се добавя. Ние сме тренирали 3 дена, 4 дена сме тренирали само, така че има какво се добавя. Имаме 2 седмици до първенството, смятам, че ще добавя. Да. Благодаря.